Днес този хубав слънчев ден, благодарение на усилията на строителните фирми, на нашия колектив, с подкрепата на местната власт и кмета, открихме този обект с капацитет 60 000 метрични тона. Има семепочистваща машина, разполагаме с голям хоризонтален склад, който е за семена и за препарати, и с модерна лаборатория, оборудвана по стандартите международните ISO и не само, за да можем да отговорим на изискванията на нашите международни клиенти на зърнени и маслодайни култури. Бърза, ефективна, модерна, с добър капацитет на вход и на изход. Това е поредната ни градивна стъпка към разширяване на нашата логистична мрежа и складова инфраструктура на територията на Република България. Част от процесите са автоматизирани, за други разчитаме на експертната преценка на различните служители тук. Успяхме да завършим всичко в навечерието на жътвата на рапица, ечемик и пшеница. Целта ни е да задълбочим партньорството си в района с вече утвърдени земеделски производители и арендатори. Работим в този район от над 10 години. Мисля, че има какво още да се надгради и това е целта на Балея Груп. Планираме, в момента завършваме подобна инвестиция на територията на град Добрич. В близкия месец там ще сме готови. В момента, в който говорим, сме може би изпълнили половината строителна работа за още една база с хоризонтални складове, с силози на територията на Варна. Всяка една такава стъпка цели нашата близост до земеделския производител, скоростта на обслужването и качеството на това обслужване и повишаването на капацитета на извършване на логистичните процедури. Планираме градивно развитие и за следващите години, но нека да завършим това, което сме започнали и да влезем в сроковете, които сме се задали като ръководство. Ще имаме тази есен хубави предложения, изгодни предложения с адекватни продукти за обеззаразяване на есенните култури, предсидвани торове, МП, МПК, МАП, ДАП и някои по-специализирани предложения. Подготвили сме се и очакваме внос както на пестициди за есенната кампания, така и на комбинирани фосфорни продукти. В рамките на месец ще излезем с ценовите си предложения и ще запознаем всеки заинтересован на територията на България и област Бургас. Тази година ще е малко трудна, както за земеделския бранш, така и за търговците, така и за всички, които се занимават директно или индиректно с производство на зърнено-маслени култури в целия регион. Ред макроекономически фактори тормозят и производителите, и търговците. Всички са на щрек и всички внимават. Аз считам, че реколтата ще е добра. Считам, че фермерите ще са доволни от пожънатите резултати и се моля Господ и пазара да е в посока, за да се постигне една добра рентабилност в края на краищата и да защитим българското земеделие и родното производство по най-добрия начин.